в световен мащаб се залага много на коледна, великденска декорация. Нали? Малко на заден план остават сезонните. Пролетната, лятната, но коледната и великденската декорация в един дом са нещо, на което наистина наблягат хората. Там е хубаво с няколко неща да се съобрази един дом, когато си прави примерно коледна декорация. Да се съобразиш с това, което до момента си сътворил като декорация в своя дом, за да можеш да допълниш коледната декорация. Какво бих дала като идея? Класическата коледна декорация, зелена тълха с червени, бели и зелени топки, бих казала, че дори на всеки един стил би стоял добре. Но ако имаме една по-изчистена визия на един дом, с малко по-прави форми, там примерно бих заложила на нещо малко по-нестандартно. Бяла елха с изчистени топки.